искал да поздравя заместник министър Ангелов за това, че дойде при вас. Бих искал да го поздравя за поканата, която отправи към ваши представители. Разговаряли сме с него за вашите проблеми, но това, което мога да му кажа е, че мерките, които предприема вашето министерство, са слаби, закъснели и неефективни. Колегата Петров нарече някои факти парадокс. Аз ще използвам малко по-силна и смея да твърдя по-точна дума. Позор. Позор е да се увеличават заплатите на лишените от свобода, а вече петилетка заплатите на тези, които охраняват местата за лишаване от свобода, да не помръдват. Позор за българската държава и за държавността изобщо е български държавен служител в български съд да осъди българското Министерство на правосъдието за нарушаване на негови права. Мене като държавен служител в сектора сигурност ме е срам от това. Надявам се поне малко от този срам да изпита ръководството на Министерството, в което работите. Надявам се разговорите ви с ръководството на това министерство да започнат да дават някакви плодове, защото би трябвало резултатите от тези разговори да стигнат и до съседното министерство. Ако не иска неговия министър да направим това, което правехме с колегата му Дянков, или още по-добре или по-зле да го поканим да дойде при вас.